Разговаряме с още две наши участнички. В какви стилове се състезавате? Аз днеска се състезавах в Lyrical и утре са ми всички други танци. Имам в контемпорали, в балет, класическо и още много видове. Лирикала беше рано сутринта. Какво правите още тук? Ами чакам награждаването, което е в 9:30 вечерта. Супер! Забавлявахте се на сцената. Дадохте ли всичко от себе си? Ами да, аз дадох всичко от себе си. Журито по някакъв начин притесни ли ви докато играехте? Не, ние сме свикнали. Не, мене изобщо не ме притесни. Даже ми се усмихваха до ушите. Супер! Това е нашето жури, това е нашия фестивал. Благодаря ви много, момичета. Успех в утрешния ден!